неща ми предстои Max Fight 56. Най-важният матч в моята кариера, където ще се изправя срещу Санди Махсуд от Франция. За матча ще бъде заложен световният пояс на UBO и това е една моя мечта, която преследвам от години. За първи матч заедно, знаете много добре моята кариера как прохожда, благодарение на моят треньор. Това, че се отдал, аз много се радвам, че попаднах на такъв човек, защото той е минал през спорта. Знаете, че е един от най-добрите ни боксери в олимпийския бокс и в професионалния също е извоювал хубави победи. Така че той има доста голям опит, който не е на книга. Той първо израсна като човек, защото ако не си човек, зади къде не си. И семейно, той има подкрепата на семейството си, има страхотна жена, страхотни деца, после му се родиха. Нали, децата се навързаха, то всичко върви ръка за ръка. После израсна и като боксер, крачка по крачка, не сме бързали, това ни беше оговорката в началото с него, ей, бързаме бавно. Просто се случиха 2-3 пъти, дето в животът ми е, нали, ситуации, които още от началото знаех, че ще загазя. И оттам си взех поука. Сега се случва така, че сме претенденти за световна титла и това благодаря на Max Fight и най-вече Любен Джубрилов. Това ще се случи в София. Максуд, идваш в България. Ще те посрещнем добре, но след това ще си тръгнеш много разочарован. Повярвай ми, ще се тръгнеш разочарован и ще загубиш. Казвам се Йосиф Панов, попряк от Пепелянката. С бокс се занимавам от 13 годишен. Сега ми предстои Max Fight 56. Най-важният матч в моята кариера, където ще се изправя срещу Санди Махсуд от Франция. За матча ще бъде заложен световният пояс на UBO и това е една моя мечта, която преследвам от години, мечта, която дори не съм изтъквал пред медии, просто си вярвах и се надявах това да се случи. Още по-хубаво, че това се случва в България и виновниците за това са моят менеджер Ваксо Алексеев, също така господин Любен Джубрилов. Те са хората, които организираха това голямо събитие да се случи в България, в София. Арена София там ще бъде на 19 октомври. Поляка също беше на много по-добра позиция, 43-ти в света, 42-ти, което беше наистина доста голямо предизвикателство. Като цяло бяха договорени нещата, но в последния момент самите преговори, които ми спести Васко, те изискваха много неща, които ние покривахме. И дойде вече такъв момент, където вече той се чуеше как да избяга от този матч. Според мен той знаеше, че ще загуби. И оттам започна всичко и едва ли не ни поканиха да отидем в Полша, което ние вече имахме оговорка, преговори, това се случи в България. Организацията UBO позволи това да случи в България, а той просто се чуеше как да се измъкне. В края на краищата каза, че хонорара, който е договорил още в началото, който е започнал, знаете как е. Всичко се започва, всяка една среща, нали, в преговорите, се съобщава, нали, хонорара, рундовете, мястото. Т.е. беше приел, след това се отказа и ни назначиха следващият противник. Те бяха няколко в листа на UBO и там се падна французинът Максуд, който наистина е доста титуловен и е спечелил 4 пояса в едни от най-важните версии в професионалния бокс. Полякът си беше нормален гард, а сега французин е обратен гард. И веднага с моя треньор, с моя екип започнахме да работим здраво срещу обратен гард. Стратегията там е по-различна, динамиката също е по-различна. Но искам да благодаря на момчета от България, които се отзоваха. Имаме доста добри боксьори, като Борислав Велев, Здравко Попов. От Плевен също имаме добри момчета, които и през годините са извоювали важни победи.
Така че всички помагат и аз се раздавам. Моят треньор вижда грешките в мен и вижда също така грешките в моя противник. И работим здраво, целенасочено към победа. Борислав Велев също ще участва, което е много хубаво за феновете на българския бокс. И други боксьори ще участват. Включиха се всички, всички се раздаваме, нали, в високи обороти. Всеки търси да надиграе противника, боксьора на ринга и се получава много добре, защото има наистина много добри качества и двамата боксьори. Когато започнах подготовката си на Белмекен, наистина точно така още в началото натиснах много здраво. Там срещнах и двама от нашите борци. Един от тях беше Едмод Назарян. И още от пристигането ми аз слязох, починах си и започнах да тренирам. На другия ден, втори ден от лагера там, правих с тях бягане до връх Белмекен, където е доста тегаво, но усетих, нали, този прилив на кислород, нали, по-нисък и много сгъстен, има затрудни. И след една седмица вече усещах как влизам във форма. Направих 7 пъти зъбчето катерене, като личен рекорд 25 минути ми беше нагоре, 3-4 минути ми беше отиване и връщане, което за мен си беше личен рекорд. 7 пъти зъбчето, 3 пъти върх Белмекен, 3 пъти бягане на прав участък, разходки, плуване. Тренирах доста здраво там, след което се върнах и наистина ми трябваше около 2 седмици да се аклиматизирам, но ние точно това преценихме с моят треньор, че имахме 2 месеца и половина преди това и първия месец ще бъде Белмекен. След това месец и половина ще тренираме, нали, на по-ниската част на България, по-скоро в градовете. Първо беше и базата, нали, там на Белмекен, хубава база направи. После вработващата работа с спарингите, тежките, с дългите тренировки. И сега вече сме към финалната фаза, вече заостряме вече финната центровка, която си е най-най така пипкава работа. В момента се чувствам много добре, много подготвен. Като слязохме долу, започнахме вече спаринг сесията и постепенно вече навлизахме в повечко рундове, навлизахме в по-бързи обороти, да бъда по-бърз, по-рязък. И това се случва с етапния план, който се прави, нали, от моя треньор. Всеки етап си има нормалните неща, нали, не може да правиш физическа подготовка, сила с много штанги и да бъдеш много добре активен в спаринг тренировките. Имаш и лоши спаринги, имаш и добри спаринги. Много е важно това треньора да е до теб и да вижда, че си разколебан, нали, от тренировката, че не си доволен също време. Той точно така ми говореше и ми казваше, че това е нормално, този етап е нормално, примерно, да не съм толкова добре в спаринг тренировка или след тежка тренировка, която сме правили от физическата подготовка. А сега вече, нали, е доволен, дава ми устрем, казва, супер, доволен съм, точно така ще бъдеш още по-добре. И така нещата наистина идват точно както той ми ги обяснява и ние не сме вече за първи матч заедно. Знаете много добре моята кариера как прохожда, благодарение на него, това, че се отдал. Аз много се радвам, че попаднах на такъв човек, защото той е минал през спорта. Знаете, че е един от най-добрите ни боксьори в олимпийския бокс и в професионалния също е извоювал хубави победи. Така че той има доста голям опит, който не е на книга. Не е на книга просто да застанеш, да четеш и да кажеш, примерно, направи това, това ще се случи. Много хора си мислят, че когато решават някои задачи и формулата е така в бокса, специално не е така. Там трябва да го изпиташ, трябва да миниш през това, за да може да се развиваш. Аз съм Александър Владимиров, бивш боксер, вече съм треньор. Като аматьор съм 2 пъти трети в света, вице-европейски шампион. Като професионалист съм световен шампион за професионалисти, версия ИБЦ. 2007-2008 година защитих титлата си. 2010 за последно играх за европейска титла, там загубих 12 рундов двубой и вече прекратих с кариерата си като боксер и станах треньор.
направих си мой клуб. Вече имам, нали, тренирал съм и към спортното училище. И вече дойде момента да кажа, че съм личен тренер на Йосиф Панов, Пепелянката. 2014 година ми го повериха един наш общ, много близък приятел. Още когато бях в националния отбор за аматьори, моят треньор беше там треньор в националния отбор. И още тогава аз бях в друг клуб, нали, пак от Плевен, Спартак Плевен се казва. Там са били моите треньори, първите Илиан Ангелов, лека му пръст, и Георги Тончев, който също много ме закали в състезанията. Но още тогава ние се срещахме, нали, все пак бях в националния отбор и имах респект, уважение. Той ме взимаше от Плевен за София или към лагерите, или ме прибираше от някои състезания, нали, защото трябваше да се прибирам, примерно, и той също се прибира и ме взимаше. Аз винаги му имах уважение и респект. И човек с много сериозно име в града, които всичко го уважават. Нали, много хора, просто той е ценен човек, който пленчаните се гордеят с него, и наистина това е много хубаво. А пък не само това, просто аз исках да се развивам и с обстоятелствата започнахме да тренираме заедно. Той първо израсна като човек, защото ако не си човек, зади къде не си. Семейно, той има подкрепата на семейството си, има страхотна жена, страхотни деца, после му се, нали, родиха. Нали, децата се навързаха, то всичко върви ръка за ръка. После израсна и като боксер, крачка по крачка, не сме бързали, това ни беше оговорката в началото с него, ей, бързаме бавно. Леко по леко, крачка по крачка, градим си нещата, имаме търпение, ще ни направят предложения за 2-3 хубави срещи. Говорим финансова гледна точка, не толкова като изграждане на кариера. Викам, имай търпение, няма да изпуснем парите, нашите задачи са други. Ние искаме да растем нагоре и да направим някаква кариера в бокса. Но това без да си човек, или да имаш подкрепата на хора, които да ти дават правилния съвет и акъл, си за никъде. Той ми подаде ръка в най-важният момент, когато имах нужда и усетих, че нещата върват ляво-дясно. Трябваше да избереш един по-правилен път. Аз осъзнах, това го видях. И ние сме едно семейство. В едно семейство, знаете, винаги нали, има и разговори, които, примерно, на мен не ми харесват, примерно, но аз преглушвам всичко, макар че той е уникален човек, винаги е бил до мен, даже напротив, аз нали, някой път прекалявам, усещам се, но малко късно се усещам и не знам как да реагирам. Тоест, той ми е като втори баща, даже като баща и аз го много уважавам, обичам го. Моята дъщеричка също се казва на него Александъра. Нали? И просто някой път, когато объркам нещо, просто аз не знам как да подхода към него, да му кажа, нали, ей, аз, нали, осъзнавам, че нещо съм объркал. Пък той е човек, който много трудно може да застане срещу теб и да ти каже веднага грешките. Може би така вървим ръка за ръка, защото има компромиси. От негова страна са много компромиси. Те аз ги осъзнавам, но не знам как да подхода и такова. Но с времето се осъзнават нещата, получава се доста добре. А в ринга просто съм най-спокоен с него. И в подготовка, и в ринг. Това, което той ми каже, за мен е закон. Аз трябва да го направя. И той е човек, който е минал през големия бокс. Знае как се случват нещата и вижда много правилно нещата. Сега всичко зависи от него. В най-оспорваните срещи, които съм имал, всичко зависи от треньора. Ако той сгреши, и аз ще сгреша и нещата няма да се получат. Да бъде човек, да бъде достоен, да се държи на думата, е, това са много важни работи. А после като боксер, както всеки един състезател и като и боксер, прегаряш при навици, малко спокойствие, но това идва с времето, това идва с годините. Той се учи от моите, нали, това е този път, дето аз съм го минал, аз съм се учил от моите треньори, това дето го са го преживяли, дето се пренавиваш, дето прегаряш, искаш да се изявиш, ама бързо не стават нещата. Те стават крачка по крачка, лекичко по лекичко, нали, при някои се получават
те са един си, понякога се получават е така, с лекота, но много трудно става вече така. Просто ние сме едно семейство. На мен той ми помогна, освен само в кариерата, и извън бокса. Говорим за семейство. Аз, моето семейство е изградено на благодарение на него, на Жоро, който е в екипа, на приятелите, които са около треньора ми, защото всеки ми е подавал ръка в момент, когато съм имал нужда. Нашата оговорка беше друга. Първо да го малко да го превъзпитам, защото човек, който го изпрати при мен, ме познава много добре и леко-полеко да стигне до някакво ниво, да се захрани. Защото знаете, че в днешно време, като не занесеш нищо вкъщи, като няма нищо на масата, това ни беше и начало, и целта. Но вече леко-полеко, както ви казвам, крачка по крачка, среща по среща, видях, че нещата отиват на добре, нещата вече стават сериозни и че тук има развитие. Има това да се работи и се заслужава, нали, да се работи и да се занимаваш с този човек и да се отдадеш на него. Бях наказан да не участвам повече в аматьорските игри и просто мечтаях наистина да изляза на голям ринг. Мечтаях, но професионалния бокс не беше толкова развит. И започнах много рана възраст, така на 18 години. Треньорът ми каза, че имам възможност да участвам. Аз много се зарадвах и направо скочих в огъня, но нямахме никакви професионални умения, нито като бокс, то ритъмът беше съвсем различен. Издръжливостта и тренировките са съвсем различни, но имах желанието да се бия. И оттам започна всичко. За отказване имах някакви такива разколебания, защото нямаше как да участвам, но винаги тренирах. И моята съпруга, която ми беше приятелка, нали, си беше до мен и тя вярваше в мен. Имахме доста затруднения, здравословни към мене и те много ми помагаше. Много, прекалено много. Въпреки това ми изпускаше една тренировка, но е тъй, че вечер става, сутрин ги гледа, води ги на градина. А успява, успява да бъде като баща, и като боксьор, и като мъж, успява да се съпи. Професионалният бокс не беше така развит и нямаше как да кажеш, примерно започвам професионален бокс, започвам кариера и така. Не, просто аз си поддържах едно ниво на тренировка и тогава вече, когато не участвах в аматьорския бокс, когато ме наказаха и имах забрана. Виждаш вече нещата некъде върват. Аз освен бокса нищо не можех да правя. Можех да работя като общ работник нещо и ми се е случвало много пъти. Някак си успяваме. Децата му дават спокойствие, както и аз. Така че успяваме. Е така разходките, разговорите, тренировките и така. И оттам се почваха някакви други неща да правиш, като примерно от извън за нещо нередно да направиш. Не казвам, че съм правил някакви свръх нередни работи, нито съм продавал наркотици, нито съм занимавал с други такива сериозни неща. Примерно, просто се случиха 2-3 пъти, дето в живота ми, нали, ситуации, които още от началото знаех, че ще загазя. И оттам си взех поука. Казах си, то в България е много лесно да загазиш един шамар или нещо. Те тогава правиха някакви дрени работи, те побой с грабеж ще го водят и ставаш ракетьор. Аз много бях против насилие и такива неща. Случвало ми се, но много рядко и много отдавна. След като вече имах семейство, исках просто да се грижа за тях и да тренирам. Мечтаях да бъда това, което съм аз в момента, благодарение на всичките ми спонсори. Те се случиха в етап с последствия, без да търся толкова много. Благодаря на тях, че са видяли устремът в мен. Аз от 3-4 години съм истински професионалист. Тренирам всеки ден по два пъти, четвъртък и събота тренирам по един път. И всичко това се случва благодарение на моите спонсори. Даже горило не плащам гръда. Това, дето като във филм, дето казват хората, като станеш шампион, няма плаща. Аз наистина не плащам горило. На две места взимам безплатна храна, което също е много голямо. Такова и това ме нахъсва, това ми дава стимул.
точно това ми даде много голям стимул и си казах, ето виж, че можеш да не правиш нищо лошо и можеш да имаш и кариера с голямо развитие, защото в бокса сега може да няма толкова много пари с всеки матч. Излиза за 23-та професионална победа Йосиф Панов. Да, 22 има вече, 11 от които постигнати с нокаут. Макс Файт е сцената, където даде най-големият тласък в моята кариера. Да не говорим, че днешните боксери трябва да се радват, че излизат за дебют или за втора среща, защото това аз, моят дебют беше в една малка зала, където имаше 50 човека. И това беше. Нямаше ни телевизия, нито нищо. А благодаря на Макс Файт там изявата стана доста огромна. А пък и това да се случи в България, само се замислете се, само световна титла по бокс за професионалисти в България. Аз даже това изобщо не ми минаваше през акъла. Винаги си казвах, че ще стигна за мач за титла, за световна титла, но си представях, че ще е някъде в Канада, в Англия, нещо такова точно си представях, срещу някакъв световен шампион. Сега се случва така, че сме претенденти за световна титла и това благодаря на Макс Файт и най-вече Любен Джубрилов. Това ще се случи в София. Така че всички пленичани, цяла България трябва да се събуди, трябва да дойде и наистина да се наслади, да ни подкрепи, да покажем на всички фенове, че можем да растем нагоре. Точно така се расте. С такъв голям матч да видим каква подкрепа ще получим. Макс Файт, съм много благодарен, нали, на тази платформа, на тази верига, на главата на тази верига Любен Джубрилов. Нали, наистина това е една голяма сцена и чувствата и там са взаимни. Там има конект, връзка. Нали, Йосиф е много достатъчно интелигентно момче, много добре се изразява. Човек са къл, също го показва и на ринга. Знаете, че бокс е спорт, който се играе на първо място с главата. И нещата са навързани. Всичко е навързано и нещата ни се получиха и мисля, че ръка за ръка ще вървим нагоре. Показах не само на себе си, показах и на господин Любо Джубрилов, на моят менеджер Васко Алексеев, който е страхотен. Той не е спирал да си върши добре работата и това се вижда. Изкараме до световна титла, което аз и моят екип, ние просто сме по течението. Говоря моят екип в тренировъчния процес, ние тренираме, естествено, че имаме мечти, но не фърчиме високо в облаците. Така че това, което той направи, много ни изненада. Да ни изкара за световна титла, просто мога да кажа, че е голям. Но ето вижте, че той получи подкрепа от Любен, от Макс Файт. Така се стават нещата. Просто екипът е най-важен. Има ли екип, всичко ще върви. Не може сам човек. Всеки си разбира от работата. Моята работа е да тренирам и да побеждавам. В самите рундове и мачове нещата стават много бързо. Просто както си много добре, изведнъж има някакъв спад, изведнъж пак избухваш, но това трябва... Просто аз не мога да го обясня. Нали, това адреналина и чувството вътре, аз не мога да го обясня. Дори когато след мач искам да се изкажа с моите приятели, с моето семейство, когато празнуваме и нали, под въздействието дори на алкохол, аз не мога да се изкажа. Това, именно точно това е формулата в бокса. Нали, той труден е на двамата. Нали, връзката е колкото е боксера, толкова е и тренера. Нали? Въпреки, че боксера той е на сцената. Малко повече с улица и негови, защото изявата е негова, но по-хубаво това няма да видиш как твой асоциатор или твой боксер побеждава. Няма как човек, който е учил и е виждал по документ, нали, просто не е го изпитал и ти няма как да му обясниш. А така, точно връзката е с моя тренер, примерно той е минал през това и той ме познава много добре и в самата почивка той ми каза как да процедирам, нали, върху кое да наблегна. И това наистина се получава, защото той знае. Когато съм изпадал в критични моменти, той ми е казвал: аз бях там, аз знам как е, спокойно ще отмине и ти се доверяваш. Ние тренираме всичко. Добрия боксер може да играе да бъде и биткаджи, и побойник, може да играе и технично, но това вече въз основа на противник. Си ги правим тия, но си имаме заучени комбинации, заучени движения с краката, заучени защити,
но това си го правим въз основа на какъв противник ще е срещу теб. Просто съм роден за това, не мога да го обясня. Нямам друго обяснение. Чичо ми от дете винаги трябва да... Винаги се чуваме в деня на боя и той ме напцува на майка, така да го кажа. Кари, вари, кавари, би и такова. Това наистина ми остана като суебера, иначе всичко останало не. Просто само това с него се чуваме, той ми вика успех, вика и нали знаеш, ако не биеш... Продължава участието си в срещата Анзор Гангебели. Дали ще успее обаче да преодолее този, това дясно круше? Не, тук всичко приключва. Макс Файт най-впечатляващата ни победа. Мога да кажа, че е срещу дървосъкач, който наистина беше много упорит и той беше доста нали, нахъсан. Преди това имаше среща с Форен Марко. Гледах така, доста интересно ми беше, притесни ме. И след това, след матча го гледам, той беше толкова малък, както и последният ми матч срещу Викторио Сантелиан. Те така ми събудиха доста адреналин, нали, за притеснение не само на мен и на треньорите, но после като видя как се справих с тях, си казвам, аз съм за още по-голяма среща, срещу още по-добър противник и аз още не съм си показал същността в тези мачове до момента. Аз не съм изпитвал какво е във ъгъла да ми кажат, не се надявам да не ми се случи, че губя и трябва да търся победата на всяка цена. Аз просто слушам. И във ъгъла ми казват, ти си победител, ти си шампион и просто си играй играта. И аз правя това, което трябва. А то е да спечеля. Защото до последната секунда много добре знаеш, че един хубав удар може да приключи всичко. Това винаги трябва да преследва. Не може да си кажеш, аз съм победител в петия рунд, имаш още три рунда и край. Не, до края ти трябва да си буден, трябва... Също е много трудно. Знаете ли, последната ми победа за титлата, последния рунд, просто нямах търпение да свърши рунда. Това също адреналинът се качва. Много така интересно ми беше. Аз се справих супер, се справих, можех още, но... Нали, викам, айде бе, няма ли да свърши, викам да си взема пояса, разбираш, това пак. Но до последно трябва да се държиш. Опитвам се така да приема нещата, че е спорт, че е противника и той се е раздавал, че и той има семейство, че и той иска да постигне тия неща. Но той застава срещу мен и трябва да бъде повален. Излизаме за победа и мисля, че постигнем. Излизам тази среща и ще дам всичко себе си. Ще слушам моят треньор и най-вече просто не мисля за друго. Предпочитам да остана на ринга повален, да не се изправя никога повече. Това го предпочитам, отколкото да загубя. Просто не мога. Не мога, защото това всичко през тези години и тия лишения за моето семейство, за мен, просто сега е момента да покажа, че си заслужава. И съм готов, психически уверен. Няма да говоря много, защото искам да покажа. Йосифе, сърце и душа за България. Действай, взимай пояс. Пожалам да бъде това, което е. Защото няма страх, знам качествата му и знам, че той ще победи. Имам вяра в тебе и съм с тебе. Максуд, идваш в България, ще те посрещнем добре, но след това ще си тръгнеш много разочарован. Повярвай ми, ще си тръгнеш разочарован и ще загубиш.